Здравейте! Вие сте с продължението на състезанието. Без дискъл го изгасих. Много спокойно. Продължаваме. Хайде. Отивай, Алекс, там. Не, аз ще съм тук отгоре. Хайде. Така ето е топката. Трябва да хващиш. Едно хващане. Дай. Малко е неудобно с една ръка да се хваща. 3, 2, 1. Старт! 2 хващания. Така. 3 хващания. Сега четвъртия път. Четвърто хващане. Сега след четвъртото става по-трудно. Пето хващане. Шесто хващане. Седмо хващане. Сега още по-трудно. Осмо хващане. Девето хващане. Не, загуби. 8 хващания. Рете на Росен. Дай топката. Хайде, сега е време да започваме. 3, 2, 1, старт! Едно хващане. Опа. 2 хващания. 3. 4 хващания. И сега става по-трудно. 5 хващания. 6 хващания. Така. 7 хващания. Чакай малко, сега трябваше по-трудно, нали? Не. Седмото не ти се брои, трябваше след 6 да е по-трудно. Сега настрани. 7 хващания. И 8-то. Сега трябва да е много високо. Като на Але. 8 хващания. Сега 9-то. Който Алекс не успя да хване. Нали ти беше до 8? 9. Сега стават още по-трудно. 10. 11. До колко изкараш? 12. Още по-трудно. И до 13. Хвана го. 13. Росен побеждава. 2 победи за Росен, 1 за Алекс и 1 равенство. Може равенството... Равенството на кое беше? Пауза. Така, сега равенството се преповтаря, защото по принцип няма право на края на играта да има равенство. А равенството беше с целенето. Не знам дали се вижда, че е много слънце. Айде! Кой е първи? Аз. Така, да си поседнем. Първи опит не оцели. Втория опит сега. Оцели. И третото хвърляне. Оцели.
2 оцелвания. Сега е ред на Алекс. Да сложи капака. Да видим какво има вътре. Мисля, че е вино. Сега, ето го. Първи опит. Оцели ли? А? Ето тук оцели. Ето тук. Не, ето тук оцели. Брои се. Да. Успешно. Той тръгва. Трето оцелване. Не бе, второ, обърках се. Дай сега третия ти опит. За сега отдолу са равни. Алекс трябва да успее да оцели. Обаче пък тогава отдолу ще са да равно. Ще са 2 на 2. Не, също става. Оцели. Той побеждава. Сега ти беше 2, а той е 1, нали? Сега сте 2 на 2. И сега последното. Тичане! Ще спра на пауза, за да се разбера откъде до къде да е. Здравейте, сега е последното. Тичане! Ето ги там! Ако се вижда. Тръгвайте! Сега ще тръгна само да мине колата. Ето, вече са тръгнали. Давай, Алекс, забързай се! И Росен бие. Пауза. Здравейте, хора! Извисих ги допълнение. Чакай, издръжливост. Ако сега Алекс победи и станат равни, ще го правят още веднъж. И който победи, той е победителя. Трябва да висят ето на тези железа. И който пръв паде, губи. Давайте, намерете си някое железо. И щом кажа старт, увисвате надолу. Готови ли сте? 3, 2, 1, старт! Много бързо се изморихте, бе. Особено Росен, каква физиономия има. И Росен побеждава. Исках да скоча, но се отказах. И сега второто. Ми беше жега, защото второ, Нали имаше второ? 2 трябва да са. 2 рунда има тук. Качайте се, айде. Защо? И ако сте равни, пак ще го правите. Ама последен път. Сега не сме равни. Да, ама нали са 2 рунда тук? Бе, какъв е следващия? Този път обаче трябва да висят на една ръка. Това ми е въгъл. Служете си едната ръка. Чакай, бе! Алекс, ще правиш едната. Що правиш? Тренирам се. Ама не почай! Става ли ясно играем? Не. Първо почваме Вече с започнали. и после другата се пуска. Не, с една ръка се пускате. 3, 2, 1, старт! Пустете се оттам, бе! Ей, гати! Той побеждава. Равни сте. И сега последното. Отново на една ръка. Давайте. Този път с обратната ръка. Не става с другата. Да, тази е мах. Махте си тая ръка, Росене. Така като Алекс. Значи Алекс бие служебно. Не, бе. Аре, Алекс е победител! А Росен губи.
Алекс има... Чекай малко, колко точки станаха, бе? 2 на 2, бе. Сега сте... 4 на 3 за Алекс. Ето го победителя. Нека малко радост. Победителя получава награда от нищо. И това е краят. Гледайте и други клипчета, които и те ще участват. Може би в други състезания или нещо такова. И добре, довиждане. И отново победителя. Кажи чао, бре! Чао! И